Нищо в този живот не се дава лесно. За да постигнеш поставените цели, трябва да жертваш нещо. Да хабиш силите си, времето, да се ограничаваш от нещо. Понякога ти се иска да оставиш всичко, да спреш, да се откажеш от мечтата си. В такива моменти си припомни колко много ще получиш, ако продължиш, и колко много ще загубиш, ако се предадеш. Цената на успеха обикновено е по-ниска от тази на поражението. В действителност пътят към успеха е труден и може да изглежда непреодолим, но именно в тези предизвикателства се крие възможността за растеж и самоусъвършенстване. Всеки неуспех представлява шанс за обучение и ново начало, което ще те доближи до желаните цели.